Какво е това, бе, мама? Колко? Охлите голямо. Кугата голяма. А имаш ли друго охлювче? Какво е това охлювче? Голямо. Голямо. А другото? Това какво е? Малко. Добре. Малко. Малко. Да, мамо, видях го малкото охлювче. Искаш ли да закусваш? Искаш ли да ядеш? Да. Какво ще ядеш? Какво ще ядеш? Колко? Гого какво иска да яде? Моля? Какво искаш да ядеш? Сирене искаш ли? Мляко? Друг хляб? Друго? Месце искаш ли? Георги, искаш ли месце? Искаш ли месце да ядеш?